Бах му майка, човече. Няма връщане, бе. Спокойно, той няма защото с притежа вътре. Аз не мога да чуем се, че някой каруцар. Сега така рила на състезанието. Пасти го. Пасти, браво! Човек, ник. Трябва отзаля да го фана. Кеп нямаш ли? Бах му майка, точно стали. Няма кеп. Щипка поне, или? Няма щипка, вече. Мъдни са, ако го изпусна, мати майка. Аз снимам, поне ще го има на видеоклипче. Бах му майката, мати говедо, човек, това поне 3 кила. Гледай се и там не мърда, бе. Направо адреналина, човек. Направо се попотни целия, бе, му майка. Дойде си ми готова почва да стана, да няма братан. Не, фащи го хлоп. Няма да можеш. Не, човек, аз ще го хваня, бах. Накрая ще откачи аз. Това е. Не видим, защото да не кажеш колко вери за мен, колко му да гледам, колкото. Виж го, той като види ръка и... Виж къде съм си фърнал кутийката я. Така, ти майката, много тежи човек, много. Този е повече от 3 кила, така ще кажа. Опа, мете. Я кликните си. Не, бах ти по-гърчето. Ти го даваш. Ти да не пръчкате нещо. Не, да пръчкате. Това човек е 5 кила, бе. Бах му майката, човек. Бах му майката. Това човек е 5 кила. Повече да е.